Поста хора, аз съм Стоян. И днес ще направим ревю на Мерседес. Да. Сега започваме. Тук. Предницата. Защото не сложихме промените вчера. И стана уникално. Уникално яко. Тук. Капака. Каталото. Тия кокошки тук си викат като откачени. Тук тия са пак някакви стопчета отзад, тук ауспуксите. Тук спойлера, нали, тук това антената за радиото. Между другото, тук някъде трябва да ви излезне от кар паркинг и играта. Ето тези джанти, а абсолютно същите. Ще ви излезне като цял Мерседес, аз си като Нингол същия. Днес ще направим ревю отвътре и отвънка на колата. Може и да отворя капака, може и да не. Ще видим. Сега ще влезам с първо на четвърското място. Кажа моя Мерседес. Опа. Сега. Тук. Това нещо може да развие макс 240 км. Толка. Сега малко ще ви струва малко 3 стойки. Тази стойка е използвана за Nokia. А пак тази за такъв телефон, като моя, и тази става и даже за таблет. Първо тази си поръча тази. Аз имах такава една, ама аз няма ползвам, тя е щупена малко. И ми тази си я купи, тя беше ефтинга и с кефи. Абе, като тя малко е малумно с 3 стойки, не да кажем две. Това е за телефон такъв, а това е за Nokia лате. Но... няма значение, чай че не ти се съедини това. Ето го радиото, това тук е парното, аварийните. Това, в принцип, унези стойки трябва да падат. Ето така може да видите картинката. Понеже унези там се щупиха и тата сега доста ги изхвърли. Не, той те се си от гаража. Първа, даже сега ще ви покажа. Това даже и тръгна малко. Сега изключихме. Първо, ама то не е много хубаво така да е изключена, ама... чакайте се. Включава сега. Не съм сложил ръчната, то няма и смисъл. Това е тук за такова, знаеш, като... някакси парфюм, нещо... не, нещо такова. Тук какво има? Някакви безотии, които и аз не знам. Та, ако ти е на Galaxy, на някакъв телефон, тя е... гета на... ми да. Като цяло, сега ще ви... сега ще оставя камерата отзад, за да ви покажа. Като натисна стопа, сега може ли да я запаля, може ли да я оставя на ключ. Сега ще видим как ще оставим. Как ще оставя телефон, искаме ед кама. Това е главата. Няма кой да ме снима. Тата, ама изобщо няма се съгласи. Ето така ще стане ли? Не. Е така. Вече ще мисля нещо. Няма къде да го приемем някакси. Така няма да е яко. Я чайте малко, кой си е. Давай! Дай! Газ! Газ вече! Стига! Стига! Майка му деба. Така, продължаваме. Преди малко се отворих капака на колата. Ето сега ще ви покажа. Тук двигател за какво става? Просто тук ето двигател, тук... това за чистачките тук... аз тия мъгушончетата... Питър, не знам как тези казвам, къде ама... ай, това, скажи речи, разбирам коли. Не, сега не се... пукам, масло има ли? Има макак пари.
А! Ето го. Аз направо викам, направо да ви покажа и тук. Тук ви показах. Тук ви показах. Тук някакви работи, глупости. И сега ще са... А, между другото... Взем това да... Ето, това е микрофонче за... От бубото, когато се говори, ето може би тук слушалките. И сега ще се прекося. И сега с едно штракване на пръща се метна е там отзад. Пау! Готов съм, ето ма! И... дай сега ще я набросим. Това тук е лакътник. Много луксозно. Това е джам. Това тук си отваряш прозореца. Е, конски лайна, бат. Това тук може да така заключиш. Аз може да... Опа. Заключиш. Това принцип не работи, ама е менте. Тук е абсолютно същото. Това е. Отваряш, отваряш. Това тук е за аптечката, аз си някакви бупуци. Това се изфа... принцип, това го махна. Но иначе тя сега си и така, но това е за газ. Я на газ в принцип, тук дръжките. И... Сега аз така си пътувам. Ами, без повече се бая, аз викам направо се прехвърлям на багажника. Мали, аз бях в раябът. Както преди малко, когато давах газ, видяхте? По-скоро тате. Защото аз исках да давам, но той каза най-добре. Той и аз това, но иначе първоначално да. Ето това тук го лепил с тик, сега си съм. Що? Ама, яко. Яко. Ето тук може да видите, тук имахме такова, но той го махнихме, ето не такова ме. Яко. Яко, а? Не, това беха чешарските коли, едно бе. Ге. Така, аз си те направо ще покажа и багажника. Ге, бе! За кого става въпрос? Тук газовото бате. Това тук не знам какво е. Ти направо и тук си пъга се ще покажа. Йоп, пириши на газ. От тук си сифа гъста. Зина, това тук се мах само че аз съм толкова силен. А, силен съм, ето. Ето това се слага ето тук. Вижте. Си поставка даже. Това е хубаво, ако му я го затворя, да е. Да готово затвори го. Ляма. Тук даже е иллюстрирано Мерседес. Стваряме го. И да, това беше като цяло клипа. Аз тук за мигачите. О, давай да покажа. Ето тези вежички много макефият. И финално око. Капак, който е створен. А, между другото, сега ще ви покажа откъде може да го дигнете капака. Сътворен. Ето от тук. Се такова се отваря. Това е ръчната тук. Това е съединител, това е спирачката. Да, като сега това няма какво го покажа, защото всеки го знае, но да уточним за някои хора. Нали, тук си е парното и като това. Сега мисля по някакъв начин да си остава телефона и да гледа това как. Ще затворя... Ето. Виждам, е така пометна. Не си няма да спомнят. Ако падне... Чайте малко. Чайте. Толка малко. Не мога го взема. Дали? А, мога бе. Ара, бате. Не, фак. А, тук аз мога взема. А, така уникално. Тук много малко къмчета. Сега едно е така отзад. И сега ще затворим капака.
цяло затваряме. Черно катран. Нищо. Кажи би, че това са заснел. Шеста гръмна. Щета е гръмна. Когато го отваряте, написано тук колата, ето тук се издърпа. Левото е номера на колата, не ме интересува. Ето номера на колата. Ски. Имаме даже тениска на Мерседес-Бенц. Като цяло, аз съм си фен на Мерседес, но вие, знаете, че аз никога няма да спра да бъда... Да, аз съм си винаги фен на Мерседес, обичам си Мерседес. Чете да си право, не? Да, ето така. Ето, може да видите шо. Така. Не така ще си го стане. Да, това беше ревюто на майка ти, Дева. Това беше ревюто на Мерседеса ми. Не моя, а тате, но ако изкара, когато стана 2028 година, ще си го карам аз. Тази много си го обичам, тяла са, газарчето. Все пак, мога да... Се кефия, ще да кажа нещо, и ще си помисля да ще го кажа. Все пак се кефия. Да. Това беше видеото, надявам се да ви харесало, ако така може да се абонирате за канала, задайте по един палец, до коментирайте това горе слово и да го спомните, наши приятели. Това бях аз, Стоя Петров, Гейминг и Чернилката. Чао!